Тествам кой сапун на Тео мирише най-яко. Започвам с макадамия и бадемово мляко. Най-развълнувана съм за този сапун. Първо ще го пробваме как мирише в шишенцето. Мирише на спа, но дали ще мирише по същия начин след като си измия ръцете е въпроса. Защо на ръцете ми мирише много по-добре? Опивам с най-луксозната кърпа, която имам. По принцип аз съм си филмар човек, обаче имам чувство, че ръцете ми са много по-меки. Продължаваме с грейпфрут и лимонова трева. Това е сапуна, който най-много ми мачва в момента. Мирише мега лятно за мен, защото за мен лятото са цитрусите. Мийте си ръцете. Веднага. Отидете да си измиете ръцете, докато гледате това видео. Също мирише много яко. Как се очаква да избера любимия ми? Ако не сте ми видели луксозната кърпа все още, ето я. Това ми е спато на ръцете. И остана последният, който е авокадо и бадемово мляко. Вече знаете процедурата. Толкова е мекичък на кожата. Чувствам се все едно е лосион за тяло. Следва да направя моя ранкинг, който е... Авокадото всъщност ми е на първо място, на второ ми е макадамията и на трето е грейпфрута. Според теб, кой е най-якия мирис? И някои хора може да си мислят, че това видео свърши, обаче не е свършило, защото имаме това. И честно казвам, това ми е едно от любимите неща, защото мога да си запазя това яко шишенце и да си прелия. И сега ще ви покажа как да си прелиете спунчето. Отваряме си шишенцето, в което няма нищо вече. И си отваряме економи пака, който е 2 шишенца плюс още 100 мл. Мега лесно, мега топла. Взимайте си това веднага.